Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Рос и започва кръгът преди матча на сезона, бих могъл да кажа, за тимът на Ахен. На Тиволи картофените бръмбари посрещат Карлсруе. Не видях схемата на Карлсруе обаче. Ахен със схема 4-1-2-1-2, на вратата е Хамид, пред него са Фалкенберг, Копара, Берге, Остезолек, Паневич, Ферейра, Тонев, Миноти, Еласич и Перея. 4-1-2-1-2. Така, Карлсруе, не видях схемата, извинявам се, сега ще видим. Давари на вратата, пред него са Ротенбак, Матип, Мюлер, Статлер, Кюсек, Аст, Терацино, Банович, Грос и Ламиди на върха на атаката. До момента 10 победи на Тиволи, 4 равни, една загуба, 22-8 е голата разлика. Иначе от 3-те мача между тези два отбора, Ахен са взели 3-те мача тук, с гола разлика 6-1 общо. А иначе 7 мача между двата отбора, 4-2-3-1 на Карлсруе. 5 победи за Ахен и 2 за Карлсруе, 8 на 5 е голата разлика в полза на Ахен. Да пожелаем успех на Ахен и дано да победят в този двубой, защото ако успеят сега да победят и в следващия кръг успеят да вземат Хикс от Бохум, гостуването, визитата си на Бохум, това означава, че ще бъдат поне в топ-3. Да видим сега първа възможност за Ахен. Миноти задържа топката, това не ми че сега с нея. Той ще... Дали отново към Миноти. Та така, естествено, Ахен ще се борят и за нещо повече. Сега да видим само удар на Миноти! Добър удар на Миноти! Давари спасява. Все пак Ахен ще се борят за първото място, все пак са само на точка от него. Наистина битката ще е ужасяваща. И сега Дани Ферейра, центриране към Берге! И защитата на Карлсруе се справя. През есенния дял от първенството Ахен победиха само с 1-0 при визитата си. Но като цяло добър матч беше след победата срещу Леверкузен. Банович връща към Ротенбах, отново е Банович топката, отново Ротенбах и отново Банович, но ето че вече направиха грешка. Фалкенберг към Тонев. Йосич. И засада на Тонев. Иначе пазят се част от играчите на Ахен. Да не се получи някаква преумора или картони или пък контузии. Ферейра ще играе, да кажа, само може би едно по време. Да се надяваме обаче, че Ахен няма да сбъркат при това свое домакинство. Сега Дани Ферейра с топката. Добре се развива, иначе Дани. Ява се ще не успя да се спре. Пасата сега към Миноти, той към Алберто Пере, който щеше да шутира. Нямаме фал, а също следите го фала, точно така. Мисля, че е добра възможност сега за удар. Ето го и него! Много малко. Много също с левия крак, беше неудобно за Пере, сякаш. Станите Паули повеждат над Инголщад с 1-0. В съвсем друга битка. Дава се сега с топката. Трудно се играе по принцип с Еласич, тъй като много бавно спира. Пасът му не е от най-добрия. И ето че Берге прави страхотен шпагат, който обаче според съдята е извършил нарушение. Центриране сега. Да видим шанс сега за Карлсруе, Ротенбах. И ето 1-0 за гостите. Гостите стигат до гол в 25-та минута. След този непряк свободен.
И ето, че поставят на изпитание сега Ахен. Какво ще направят Ахен? Това е въпрос сега. Ето го Йеласич. Ох, не може да спре човека. Ферера добре задържа топката. Сега към Острозорек. Нямаше много възможности за изява. Той Йеласич чутира сега! И съвсем малко остана да оцели вратата. Иначе добър удар с десния крак. Сякаш показва потенциал това момче. Грос. Пас към Хас. Ферера сега. Той подава към Алберто Перея. Знаете, двамата дойдоха по едно също време като свободни агенти. И сега цял прит за центъра, обаче мисля, че имаше рикошет. Ето сега опит за... Опита се да навлезе Перия, не успя. И тъчфол за на гостите. Интересна статистика, отново тъчфол за на Карсруе. Интересна статистика е, че винаги Карсруе се падат да играят срещу Ахен в преди някакъв важен матч или след важен матч. Почти винаги е така. Което естествено е много кофти. Ох, ето за този пас ви говоря, доста беше лош. Ламиди сега. И каква грешка само на Берги! Истиха ми спасява. Ужасяваща грешка. Вижте отново. Браво на Хамид. Края на първото по време дава възможност за още един гол за тима на Карсруе. Само че мисля, че тук няма да се даде възможност да се продължи атаката. А, даде се! Добре, по принцип никога не се дава. Защо сега точно? Кога? Ето. Така, края на първото по време 0 на 1 в полза на гостите. Общо взето. Не е чак толкова добра играта в момента на Ахен, но... Не знам, може би схема 4-2-3 на най-добре. Най-добре пасва на този отбор на Ахен. И така ще се видим вече през втората част. Така, 4-2-3 на още е схемата на Ахен. Като Йеласич ще напусне към момента, на него място влиза Ниаси. Тонев ще е атакуващия халф, а отдясно ще играе Ниаси. И натиска през втората част за Ахен в началото, търсейки изравнителен гол. Това ще бъде наистина голяма глупост Ахен сега да направят подобна глупост, да загубят от Карсруе. И ето, че отново Хамид показва своята класа, опара отново. И Дани Ферера сега видя тръгващият Миноти. Тарацино. Матип. Вау, Карсуро играят наистина много добре, виждате. Просто уникална атака за гостите и 0 на 2. Уникална атака. Въобще никакъв шанс за защитата на Ахен.
и Тиволи малко. Замря, Паневич сега се опитва към Перея, ужасяващ беше този пас. Банович, пас към Ламиди. Гарги се справя, топка е за втъж, полза маха мисля, Стафелт влезе на Стон Грос. Сега Кантонев, доста атрактивно изпълнение от негова страна и засада. Жалко, ще има и смяна в състава на Ахен. Минути просто не се представя добре. О, всъщност той беше, да. А сега ще извършим малка ротация. Е тук. Тони и Финеси ще се разменят. Дани Ферейра така. На място на Дани Ферейра ще влезе. Всъщност няма кой. Може би Ларсън, не, по-скоро Битров. А на място на минута ще влезе мой. И така, Перея ще изиграе цял матч. Нетипична позиция за Битров, но се налага. Тонев сега към Фалкенберг. Яси. Продължава воде Тонев. Сега мой центрира рикошет и топката излиза в ъгъл. Тонев сега. Да видим Берге удар и Давари спасява. Удар сега нанеси. Топката отново е блокирана. Дали Ахен ще има силата да се върне в матча? Или ще разочароват феновете си? Точно преди матча с енергия, официално с не енергия Бохум. Мой към Тонев. Мой сега задържа. Пас към Фалкенберг. Тонев сега шутира и отново покри вратата. Защо тези не са много добри, тези удари отдалеч? Липсва Лайтнер в тези ситуации. Ето сега голям късмет за гостите. Ротенбах към Пилсек. Отново Ротенбах. Тарацино. И по всичко се лечи, че Ахен ще загубят. Перея сега обаче добър пас към Тонев. Да видим кой ще направи Тонев. Удар на Тонев и ето че резултатът е 1-2. Не се поколева Тонев да шутира. И ето че Ахен връщат интригата в двубоя все пак. Фал сега в полза на Карлсруе. И смяна. Мюллер напуска. Акуаров и за негово място.
Няма време обаче. Освиркване. Отново не прах свободен. Мини стопката в момента, гостите само разиграват, естествено добавят времето. Направо мъка сега за Ахен са тези минути. Берга сега, пас към Неси. И пасът е към Неси, сега да видим какво ще направи гамбиеца. Успява да надбяга своята колега и невероятна възможност за Ахен, която беше пропиляна от Неси. Реши да не рискува и подаде на... Така, и ето веднага кракто иде загуба на Ахен от дома, от Карлсруе през този 31-ви кръг. С 1-2 успяха да върнат Ахен интригата за кратко обаче, но това не стана. Все пак остава отворен вече матча с Бохум. Най-интересният безспорно. Не знам как се завършили Бохум, сега ще видим. Но в случай на победа на Ахен, 100% Ахен ще бъдат в топ 3, обаче в битката за първото и второто място този резултат е най-неблагоприятния. Иначе мисля, че има матч между Фрайбург и Енерги Котбус все пак, който трябва да се следи също. Ето го гола на Ротенбах в 25-та минута, ако не се лъжа. Не, тук Ферера просто не е централ добре. И ето го втория гол, просто тук беше уникална атаката, нямаше как просто да се случи. И гола на Тонев. 7-60 за Тонев. И още не са добри оценките за Ахен. 7 на 5 са ударите все пак тяхна полза, 4 на 4 в очертанията, иначе 55 на 45 в деня топката и 2 на 1 при корнерите. Дрезден пък завършва 0 на 0 с Бохум, много радостна новина е това. Дюселдорф, Дюйсбург 1 на 1, Брауншвайг, Мюнхен 17 0 на 1, Санкт Паулин, Гущат 1 на 1, Ефес и Франкфурт, Тауе 2 на 1, Рошток, Фюрт 0 на 2 и виждате Фрайбург, Енерги 1 на 1 завършват. Каква само загуба за Ахен този кръг. Направо беше самоубийство. Можеше сега да излезе отборът на първа позиция, но не. Унион Берлин, Падерборн 1 на 1. Ето 69 за Енерги, 68 за Фрайбург, 67 за Ахен, иначе 60 точки за Бохум. Хикс устройва Ахен да се задържат в топ 3. До тогава нямам търпение всъщност. Иначе Падерборн вече са 100% изпаднали естествено артриотично. АОЕ ще се борят и Ханза Рошток с Унион Берлин. Така, до следващия кръг гостуване на Бохум.